големия празник. Те някои хора не го празнуват, ама ние в нашото село си го имаме традиция и винаги си празнуваме 8 марта. Даже да ви кажа, моето Киро отиде предварително още тази вечер да занесе букет на майка си. Аз го помолих да занесе и на моята мила майчица едно букетче. Знаете, наскубах тук от градината, кукиченца имам. Усуках един бял и един червен конец, вълнен. Ей, тът стана като мартеница и ги увързах, направих ги 2 букетчета. Какво да правя? Бя съм си такава. Значи слабост имам към красотата, към красивото. Само че гледай кое време стана, той още го няма. Охо, гледай какво. Ма ще взема да звъна аз на майка да видя дали тръгна от тях. Ало, мамо! Хареса ти букетчета, нали? Да, мама, аз направих и мартиничката. А Кирито, мамо, къде е? Там при теб ли? Тръгна. Че кога? Отдавна ли? Че що го няма още, ма как час? Мамо, ти да не си му сипала да пие нещо, ма. Ма каква значи? Той трябваше да го почерпя, мамо. Как? Ще го черпиш, ти луда ли си? Той без едно може, ма с едно не може, бе. Ей, как ме ядоса? Гледай сега, кой знае къде е отишъл? Аз го чакам тук да празнуваме. Добре, нищо, айде. Ма какво аз ти викам, ти ми викаш? Айде, аз се оправям, чао. Ей, дразнимата жена, значи, майка би. Ма, как може, бе, като го видяла с букета, зелата се размякнала и му сипала да пие. Какво да я правя? Мога да й се сърда. Емоционална жена е. И аз имена на нея приличам. Кирито. Айде, Кирито, се прибрах, да ти кажа, изпълних поръчението. Отида да занеса гюрлюка на майка ти. Тя щастлива си много сме доволни. Писма, Киринце. Майта синка, осмомартинска кайсика. Стига ли, Кире, че то утре 8 марта. Къде и ти толкова си сбърза? И преди час си тръгнал от мамини. Къде беше до сега? Не, преди час и половина съм тръгнал от майките, за да бъдем екзактни. Къде са скитори до сега? И как къде? Ами срещнах кмета, бях от тях. Той ме задържа, човек. Да, бе, ще задържи. И защо ми решиш тогава на ракия? И той с мама задържа. Кире, задържата той, на силата върза там, нали? И сигурно си забравил, че утре 8 март празник и трябва да купиш подарък, Кире, на своята половинка. Жиго, ти луда ли жива? Аз толкова те обичам, не половинка. Цяла съм ти купил. Сложил съм я в хладилника да се изтивди в... Ама, Кириле, бе! Ти пак ли за пиене мислиш, бе? Погледни са! Ти от той пиене изглеждаш, знаеш как изглеждаш? Как изглеждаш? Сей носи на 100. Колко? Браво, Масики, ти го каза. Аз не съм на 100, аз съм на 350-400. Кириле, бе, омръзна ми, бе, въртиш, сучиш и се до пиенето го докарваш. Аз не ти говоря за грамове, Кире, говоря ти за години, че изглеждаш като на 100. Изглеждаш стар, грохнал, уморен. Да ти казвам как изглеждаш. Аз изглеждам свежичка, като кайсика. Да, защото, да знаеш, Кире, алкохола не прощава. Не прощава? Да беше взел веднъж поне да ме заведеш, Кире, на кино да ме заведеш или на театър или... Боже, на опера да видя какво е. Да ме заведеш, Кире, да видя някакви сцени. Какви сцени, ма? Нашите сцени малко ли са? Твоите сцени малко ли са? Сега ще ходя да гледаме чужди сцени, да се натваря в чуждото нещастие. Ти знаеш ли в Хамлет? Баща, брат убива брат си. Кире, какво? Ти мен не ме плаши изобщо за сцени, Кире. Защото ти какви сцени аз съм гледала в нашото село. Ти знаеш, че някои жени бият мъжете си с точилки. Като заслужават малко. Керка? Керка, ти знаеш Керка от горната махала, че веднъж, пак точно така след един 8 март, мъжа и тъй са напил, че тя го заключила в мазата и го държала вътре, долу, докато ни изтрезне. Сцена ти да видиш. Ама, ти с това пендур ли, с това алкохолик ли, с той падение ли ще ме сравняваш с тебе, Не, бе, Киринце, ти си ми единствени и си ми мил и аз се притеснявам за теб. Защото, Киринце, аз тебе те обичам.
Сега, и аз те обичам, айде сега. Сега, ай сега да вземеш. Донесъл съм един подарък от мамини. Какъв подарък? Един суджук да го нарежи. Живи човеле. Леле! И да вземем да отворим подаръка моя и да почваме да празнуваме. Ох, Кире, пак само за пиени мислиш? Ами, нали утре е празник, сега искам да поздравя всички хора, влюбени, мъж и жена, съпруг и съпруга, както сме ние с теб, Кире. Ще му се караме, ама се обичаме, Кире. Да ги поздравим с една хубава песен. Музика, моля! Кире, вече ми омръзна все да си пиян. Хората да ни удумват, писна ми аман. Любовта ми към тебе не ще умре. Завърни са ти трезвен веднъж поне. Всеки път караме се до забрава. Любовта ни си остава. 8 март, ни празнуваме го двама. Пиваме си, няма драма. Стига си, ке си гълчала, писна ми от теб. Всеки път се връщам вкъщи, аз като човек. Сипни малко ракия, салата дай. Вечно ще те обичам от тук до край. Всеки път караме се до забрава. Любовта ни си остава. 8 март, ни празнуваме го двама. Пиваме си, няма драма. Мама! Сега няма драма.